Аз съм Гошо Пирата и както виждате играем на Clash Royale. Сега виждате, че има клан, честно още не съм го завършил. Затова почвам с вас да го завършвам. Така. Хайде. Фире. Ще опитам да се направя на... Не на фире, а на филе. Сега, после това, ще пусна обрах майката. Зага буга, каже, как, майка си, газа, шая багаза, шая пречека млеката, който, шая и бъл гъза, ще те първа букука. Той си пропиля скелето на армията. Сега ще му я награда в големия късота. Да, бомба замина. Да, ще му и бам майката. Да, ау не. Така, много ходове ще пусна аз и те ще му и бъдат майката. Да. Но е така. Ей, бебе драга, сега ще те убия. Не с валка, а с тези. Но сега ще те убия с валка. Един удар. Оле. Ако полеете. Ще го полея с майка ти в легото, Виж какви са силни. Ще ми бам майката, ще ти бам майката и филе. Ще те напам филе и ще те ями, ще пука майка ти в газа. Ана бате, много топ си бил. Много. Саша ми пусни един бомбър след това и ще му ибам майката. Хареса ли го? Ако не, проблема. Сега се хора. Гошо Пирата съм иначе. Аз се кръчу Гошо Пирата, но не покой да разберете ли. Аз съм просто идиот скелетон. Скелетчуна направо. Скелетона е Корнела! Уза да се подсака това. О, не! Ще да намалим малко. Така, после така. Майка, че аз позих, че се подсаках ли, бе. Ако пак ще пусна така на Валкирия. Вече го уби също. Тук ще пусна един Уизард. Сте, че го ти хората тръгна след. What the fuck? Чакай, къде бързаже? Къде бе, бат Спиридоне? Къде бе? Къде ли ще вадиш, бе? Той. Уи, тю, one, ай чао, пич, много се слаб. Фре, стана на филе. Така, плюс 20 ми купи, 14 год и така нататък. Сега ще събирам пари, за да подобря тези. Но сега ще игра след това с те. Не, свикнах с това, не ми се иска да игра също с това или това. Защото имам вярно в него от 30 до 350 демидж. Но няма значение. Сега си игра с този дек. Първоначално игра с това. Миро 3 левел, Валкирия 5 левел, Бейби Драгон 2 левел, Giant 5 левел, Мега Миньон 1 левел, трети москитар, Той москитар 2 левел, Хок Райдер 5 левел и Уизард 5 левел. Джефон, то можем и приема 1006 купи и 6 левел и бързо ще му взема тауъра. Браво, че спедаха. Предал, че малко масло дайно. Апа, разли ли се? Не, майката предал, че масло дайно. И всяка сутрин до комбайна.
бачичката. Това с скелетонаването. Оставя. Гречка с отвлекачно. Ага. Вот он отеля. Как тебе можно сюда, может тебе помогает. Осталось точку на танку. Что я тут что-то? Что тихо, да? Что мы пишем? Короче, мы завтра на колонку. Кому стоит? Это не будет хотеть сделать пресс. Эй, пресс. Эй, пресс. Пресс. Опа, сюда. У тебя комбайна, смайка сюда. Жант тянул глаза. Как ты мешал? Сейчас ответь. Сигал. Как подсказал, говорю, что она блокировала газон. Газовый им. Давай-ка докато да влече там, че като пръдна тара, че като фръкне газната си, с който не и то не отиваш ме за на тара, също сменим на нас лева такива. Майка ти ме да се удари, да така се тръгне да комбайна. Наши тайни комбайна, да. Остане така. Айде, чак, става. Има време, малко, има 5 минути. Дачи. Как ты имаш напред, майка висок. Мама, сега като видео нарънеш ми банатка. Ще взема причи от това. А, не.
Братле, този път няма да стане. Тъй Джон, докато се навлече. Майко, че. Лан. Начало. Той не бино. Какво пък? Все пак е пеляс. Мазан масотайн. Казвам често. Няма да гледам. Защо това работи? Защо рокета? Колко ми иска за рокета? 2 бона. Але, много мразя този рокет. Валката му го искам да подобря. За 6 левел. 5 левел. И сега си ебах майката. Баси, не бе, пък няма нищо за 1000. Да бе, гоблякът. Не може да подобря това. Това бе всичко за мен от този клип. Да ви